Искам да покана една млада и активна дама, която се казва Мила Роберт. Тя е от София, тя обича да пее, обича да свири, обича да танцува. Рисувам, но винаги едното око е различно, защото рисувам само жени. Пиша, водя дневници откакто се помня и забелязвам, че съм започнала много да крия. Преди бях по-скоро мил дневниче, а сега са някакви метафори. Уча актьорско майсторство от 2 години. И като малка мечтата ми беше просто да бъда на сцена, да бъда актриса и така нататък. Но сега осъзнавам, че е друго. Някак си искам да се науча да бъда конкретна, да действам с думите си, което, както виждате, ми е малко трудно. Но, може би, нещото, в което се чувствам най-свободна, това е музиката. И винаги е било. Според мен, за да се занимаваш с музика, трябва да обичаш първо музиката и да имаш отношение към нея и да я слушаш редовно. Моята първа среща с нея беше преди много-много години. Бях на 5 или 6 и майка ми имаше Walkman, който ми даваше да слушам преди да заспя. Пускаше ми Нова генерация. Една много, много добра българска група. И един ден ми даря да занеса този Walkman на детска градина с мен. Бях адски горда. Отидох и цял ден си го слушах, всичко беше наред. Обаче изведнъж пуснаха чалга и започнаха да танцуват всичките ми другари от детската градина. Аз много се ядосах, сопнах се и влязох в гардеробчета. Имаше едни малки гардеробчета, в които си слагахме якенца и такива работи. Аз влязох там в знак на бунт и си сложих слушалките и си слушах Нова генерация. Само дето на съучениците ми, на другарите ми това не им хареса и ме заключиха с онова малкото. И останах вътре и вече ми стана клаустрофобично такова. Вече исках да изляза, бях си направила бунта, но никой не ми отвори и си спомням как Леля Цеца беше една едра, мина с чиниите, аз виждах през една дупка и просто беше... И да, от този момент винаги съм харесвала да пея и да слушам музика. Винаги, когато отивах на детски рожден ден, при който има аниматор с микрофон, винаги желаях да включа този микрофон и да им попея малко, въпреки че пеех фалшиво, имах страшно желание. Винаги. Пях си под душа, на караоке, това е ясно. Може би, да, също. Пях на концерти в училище, и така, но най-сериозната ми среща с музиката беше, когато станах 7-ми клас. И започнах да цъкам в интернет, нали, като всеки нормален тинейджър, и попаднах на разни клипчета. На хора, които свират на китара и пеят. По-специфично на едно момче от далечен град, което свири песен на Red Hot и я пее. А любимата ми група е Red Hot и винаги ще бъде вероятно. Видях това момче и си казах, а не... А аз го мога. Трябва да го мога. Казах на майка ми. И тя ме записа за моя радост при много готин учител, който се съобразяваше с вкусовете ми. Опита се да ме научи и на ноти, но това не се получи. Дрънках много лошо, особено в началото, но имах желание. И така, започнах да си взимам китарата с мене. Срещах някакви хора, които също свират. Учих се от тях. Те е малко или много от мен. И така, лека по лека, започнах и да пиша песни, да се възхищавам на хора, които също правят това, да си мечтая. И така стигнах до 9-ти клас, това колко са 7-ми, да, 2-3 години вече бях свирила. И срещнах едно момиче, което идваше от незнайна държава и беше с кудрава коса и леко по-тъмен цвят на кожата, която също свиреше на китара. И започнахме да свирим заедно просто. Постоянно си ги носихме в училище и дрънкахме. Целият ни клас не ни търпеше по никакъв начин. Много ги дразнехме, но на нас ни беше много приятно. Но пък наистина вече много ни хранеха, затова решихме, че трябва да се преместим на по-голяма сцена и излязохме на улиците. Просто е така. Си излизахме с по една шапка и си събирахме пари. Първоначалната ни цел беше да си купим укулелета, които са едни малки хавайски китарки. Събрахме ги много бързо, което беше изненадващо. И си ги купихме. Вече можехме да дразним класа много по-лесно, защото тези китарки бяха много компактни. И просто винаги някой ти каже нещо. И
Да, след още една година попаднах на точното място в точното време. На един рожден ден с... Така, имаше китара, имаше микрофони. И майка ми казва, айде, Миле, изфери нещо, изфери. И аз, окей, хубаво. Изфирих им една песен. Аз мисля, че тогава вече бях почнала да качвам клипчета в интернет. Забравих това да спомена. Да, с кавари. И там имаше едно момиче, което ми каза, че я харесало. И ми предложи да ми направи участие в едно заведение, което, за съжаление, вече го няма. Под моста на влюбените беше. Аз много се зарадвах. Очаквах го с голямо нетърпение. Направих си Фейсбук, за да поканя хора, възможно най-много. И дойде деня. И мисля, че мина доста добре. Мисля, че на хората им харесваше, че съм на 16. Така просто. А пък и от тогава, честно казано, това са 2 години, почти всеки месец се някъде се появявам така. Същото лято, след тези участия и работи, о, забравих да ви спомена, като бях малка, освен това за микрофоните и за нова генерация, бях много влюбена в музикални формати. Просто постоянно гледах, имах плакати, за всеки се вълнувах, аз ревах супер много, като гониха любимците ми. Тегаво ми беше и проклинах това, че нямам годините. Много ми беше тежко. Затова, когато разбрах, че има кастинг за X Factor, вече имах годините, и казах, дали да не взема да сбъдна мечтата на онова момиче с мазния бритон и с лекия мустак. Айде ще го направя, добре. Бях във Варна при баба ми и се записах. Отидох още във Варна, май ме харесаха. Беше окей, поканиха ме в София. Преди обаче да отида на реалния кастинг в София, прекарах една седмица на Карадере, просто ей така, цял ден на плажа, в палатката, пред огъня. Най-свободна се чувствах, когато застанах между едни слънчогледи и просто с една бутилка вода се къпах така. Много беше хубаво. Но се прибрах в София и трябваше да отида на този кастинг. И отидох много наперена. Бях много уверена в себе си. И видях едни момчета обаче, които имаха китара също. И казаха, аз нямам други приятели, айде ще се заговоря малко. Заговарям се с тях. И се оказа, че едно от тези момчета е онова момче, което видях в интернет преди 1000 години, и заради което реших, че аз трябва да започна да свиря на китара. И това беше много странно. И много интересно, като знак от Вселената. И деня се проточи обаче. Аз бях последна за деня. Явих се, излязох. Мисля, че бях симпатична. Харесаха ме. Ръкопляскаха ми там. Обаче, единственото, за което мислих, беше за това момче. И как така съм го срещнала така? Странно. Но, както и да е, решихме, че секс фактор ще се продължава. Отидох. Отидох на тренировъчните лагери. Баща ми ме закара и подписахме туа с договор, който не прочетохме. И започнаха да ни интервюират и да ни караме да казваме X-Factor и да говорим как мечтата ни се сбъдва. И аз започнах как песента на Radiohead Creep започва да напира в мене просто. Не се чувствам добре тук, не се чувствам добре тук. Малко така, но пък все пак бях на 16 и кой знае какво иска на 16. Много малко хора. Бях попаднала там просто е така, за забавление. Но забавление, забавление, но сякаш осъзнах какво искам. Наблюдавах хората и наблюдавах как ще бъдат превърнати в продукти, като от супермаркет, по шаблон ще бъдат съставени техните лица и присъствие на сцена, песни, дрехи и всичко. И казах, аз това май не го искам, май не ми харесва да пея комерциални песни, май не се чувствам добре тук. Но хората ме разбраха. Обясних им преди последното си изпълнение, което беше много лошо, че просто не го чувствам. И ме пуснаха и разказаха историята ми точно такава, каквато е. И сега продължавам. Надявам се скоро да имам песен, клип. Кой знае? Един ден, може би. Да, сега ще ви посвира малко.
Ще ви изфира на Емил Димитров нашия сигнал. Ние се запознахме през лятото. Тя имаше големи очи и аз се влюбих. Подарих я една малка тайна, една песничка, която бях съчинил. Тя стана наш сигнал и ние винаги се посрещахме и изпращахме с него. Но лятото си отиде бързо. Дойде септември и аз заминах. Войник. Ла-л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 а. Аз чакам, чакам вече час и свиря то сигнал от песничка, която бях ти пял. Ти може би не си у вас, не знаеш, че съм тук, а може би си някъде с друг. Аз свърши вече моя дълг, войнишкия живот, и дълго пазих снимката ти скрита в моя джоб. А може би забравила си нашия сигнал от песничка, която бях ти пял. La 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 la. В този миг зад ъгъла сигнала наш дочух, затичах се и те видях, но беше струх. Войникът, твоят стар другар, забравила си ти, забравила си нашите мечти. На друг ти подарила си любимият сигнал от моята малка песничка, която бях ти пял. Ла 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 ла